Няма как да не си видял историята на един самотен пингвин, който върви в грешната посока, докато останалите пингвини се отправят към океана, където ги чакат храна и някакъв шанс за оцеляване. Този пингвин тръгва навътре към планината. Но какво всъщност виждаме, ако погледнем на ситуацията като биолози? Пингвините са изключително добре адаптирани животни. Те се ориентират чрез комбинация от зрителни ориентири, слънцето, земното магнитно поле и социалното поведение на другите от групата. Когато един пингвин се отдели, причините могат да бъдат няколко. Възможно е животното да е младо и неопитно и все още да не разпознава ясно сигналите на средата. Друга причина може да е физиологичен проблем, като нараняване или силно изтощение, които също влияят на ориентацията му. Понякога дори стрес или внезапна оплаха са достатъчни, за да го извадят от баланса. И завършвам с един въпрос, свързан с пингвините. Знаеш ли дали те са еврибионтни или стенобионтни организми според температурата на средата, която обитават?